Здравейте, аз се казвам Емил Трифонов и съм търговски мениджър за строителна, индустриална и горска техника в Мегатрон ЕАД. На тази годишното изложение на БАТА Агро 2025 година ние отново представяме най-реномираните телескопични товарачи Bobcat. Моделът TL4380 Hi-Flow е нашият топ модел в гамата телескопични товарачи за агроприложение с максимална товароподемност 4,3 тона, с височина на повдигане 8 тона. Hi-Flow означава висок дебит на хидравликата, 190 литра в минута. Това позволява много бързи и комбинирани движения на работния орган на стрелата. Тази трансмисия позволява напълно безстепенно и автоматично развиване на скорости от 0 до 40 км в час максимално, смяна на диапазоните под товар, от работни и транспортни диапазони, настройка на максимална скорост на придвижване и темпомат за настройка на постоянна скорост на движение. Този телескопичен товарач е оборудван с кабина с климатик, 7-инчов дисплей, с реверсна вентилатора, с демпфериране на стрелата за обезопасяване и изолиране на товара при време на движение, с ръчна газ, която позволява да можем да настрояме работните обороти на двигателя за стрелата и кофата на високи нива на обороти и максимални скорости, а в същото време абсолютно независимо от скоростта на движението и на транспорт да бъде регулирана от педала на газта. Телескопичните товарачи на Bobcat са оборудвани с двигател собствено производство Bobcat D34, 3,4 литров двигател с възможност за отдадена мощност 75, 100 и 135 конски сили, какъвто е двигателя в случая, отговарящ на етапи на емисии за отработени газове етап 5, оборудван с DPF филтър и система за AdBlue за обработка на отработените газове и ниски нива на емисии според европейските норми. Тези двигатели са комбинирани с две аксиално-бутални хидравлични помпи, първа хидростатична за движение и втора хидравлична помпа, която е с дебит от 190 литра в минута, който позволява изключително бързи и ефективни скорости на движение на работния орган. На щанда на Мегатрон тази година, освен телескопичните товарачи, можете да откриете чисто строителната гама продукти, производство на Bobcat и на корейската фирма Develon, като мини-челни товарачи, станали нарицателни в цял свят под името Bobcat, колесни мини-челни товарачи, верижни мини-челни товарачи, оборудвани с голяма гама прикачни инвентари. Около 90 вида прикачни инвентари могат да бъдат компилирани с товарачите на Bobcat. Мини-багерите на Bobcat са много популярни и много ефективни. Изложили сме мини-багер Bobcat E20Z, който е с компактна кабина и шаси с нулев радиус на въртение в габарита на веригите, 2 тонна машина. Имаме мини-багер Bobcat E35Z, който е 3 тона и половина машина, също с компактни размери и ротация в габарита на веригите, оборудвана с хидравлична клампа за по-добра и ефективна работа при работа с насипни материали, камъни, бордюри и подобни неща. Също така може да видите мини-багерите на Develon, които са южнокорейско производство. Develon DHX17Z е тон 700 мини-багер в габарита на веригите, също нулев радиус на въртене. Develon DHX27Z е модерен 2,7 тонен багер, оборудван с кабина с климатик и с хидравлични линии за бързосменник и за прикачен инвентар. Също така сме показали и част от индустриалната ни гама повдигачи, мотокари. В случая имаме газокар. Може би гамата покрива
електрокари, мотокари, дизелови и газокари от тон и половина до 15-16 тона товароподемност. Имаме също и складова техника, стакери и електрически транспалетни колички. Мегатрон се старае да бъде близко до своите клиенти и да развива своята база и мрежа от търговско и сервизни центрове. Към момента разполагаме с 12 търговско-сервизни центъра в България, които са изключително модерни, с високо ниво на оборудване, които дават възможност да поддържаме техниката с максимално бързи срокове при идеални условия на работа за нашите служители и да бъдем от полза на нашите клиенти изключително бързо и ефективно с покритие на цялата територия на страната. Голямото портфолио на Bobcat в компактната техника от мини багери, мини товарачи, колесни и верижни, телескопични товарачи, ротационни телескопични товарачи, подемна техника, мотокари, голямата гама прикачни инвентари позволяват на нас като търговци да отговорим и да откликнем и да можем да предложим решение на нашите клиенти при всякакви нужди и всякакви необходимости. Голямата гама от продуктово портфолио на Девилон в тежката строителна техника, големи верижни багери, колесни багери, челни товарачи позволяват на нашите клиенти също да посрещнат и да покрият своите нужди от техника и автоматизация на процеса. Високото качество и големите изисквания и професионализма при изработка на тези две марки ни дават лукса да работим спокойно и да можем да откликваме на все по-високите изисквания от нашите клиенти.